Здравейте, драги зрители, аз съм Екстремния БГ и днес ще снимам клип в Твикрафта. Както забелязахте, аз съм тук, съм VIP. Брат ми нещо тук се говори. Ако чувате някаква музичка, това от детското, което гледа, и то Финк Розовата пантера. Разбира се, любимата ми детска, но какво се прави. Сега брат ми бъде такива глупости. Сега да не знам, да. Да, не знам, те са на кошка. Не, ще си премахна старото хром. Да, малко тъпичко изгледа. Лаптапа някой ми изчупил. Лаптапък някой го е грехал. Така са най-важните работи. Си взимам да се чупя от тук. Така. Някой ми грехал така хрома, че ще му щупа върата. Не грехал хрома. Най-важните, опа, тебе. Оха, задължително фотоинженето си го взимам за другия ми хром, който напо ще ми даде. Напо съкратено на пола. Да изчезва такова спайси. Нищо не остава. Извинете, че мълча. Един така, ай ще го пишка някакъв насъдни, може. What the fuck? Защо буквите ми се бъгнаха така? Охо! Значи сега ще играем на лаки, бе. Какво ще чакат те, бе? Айде. Често е да се ми важи. Една птичка тука. Тебе не. Таче, ще си взема. Чао. Някак си направя хубаво момчение. Командата да скачам толкова високо е супер джампон. Ей, с джампон високичко. Ще само, че понякога не бие хел, така се да панкило. Ще герой ми само в тъпа на кило, ей. Нупски герой. Ти си снуп херс. Някакъв да извинявам на гъбах ти рейс. Че. О, и това ли е хром, това трябва да е шоп. Но на мен не ми прилича на шоп. Сеньор Мин, не! Накати, лелеги. Не. Капитана Кате, беби. Не, няма така тук ми да чип. Чакай, има ли се смисъл Кате, беби? Не, нямам. Така никой се сложил такъв ник. Не виждах това. Хаха. О, шит, това е тъмно. Не ще. Ууу, как го духна. Да, пишем напо, защото е съкратено. Почти сега ще ви разведа из няколко от спауновете. Няколко от
това президент лъга. Президентът винаги се знае кой ще е. Това ще е остана сервер, фреш. На по-другата страна. Не, как иска тази сентрали. Да. Стига тебе, брат. То всички го вземате сваля, брат. Който си ще си го взема, защото бах тъпто. О, добре, вече спирам да пише така. Не, метнах си това. Поне един сервер, който един приятел го пусна. Дано да го пусна и в момента сервера, за да ви го покажа. Много е готин и аз ще съм така смисъл. Да, знам, че тук пише чит, но не е чит, някакво си такова. Жалко, че тук няма командата Super Jump Prom. Щеше да е много яко да се скачвам на високочко. Тук дали действат командите. Да, знам, че ползвам това име, но другите скинове ми лагват. Не. Чаем командите, какви са ми другите. Освен някои, които ги знам наизуст, но в смисъл. Ефект, съвет, тапома гъна. Знам ли това за тап? Добре, но както и да е, чао. Ако знаете хора, защо така ми лаги, сега ще ви покажа. Като излезнат напълно от Майнкрафт, това не трябваше да го видите, но както и да е, вижте. Не тук бе, къде беше това, къде трябваше да отворя се. Ето към снимки, да, ето, нали тук първо смисъл такъв, като ви изпълни и вижте какво става, хора. Ако имате някакъв смисъл да ми обясните какво точно трябва да стане, ето вижда не ми се показва това да се става. Сервер, така че малко хелп. Ако някой знае, да ми каже. И това ще е горе-долу за клипът. И довиждане!